Когато на 11 май 1898 година е положен основният камък на храма, наречен на светите братя Кирил и Методий, днешният град Кубрат все още е бил село Балпунар, меден кладенец. По това време там се преселили 40-50 български семейства, християни от Еленския Балкан. Тук се установил и Петър Иванов комитата от Сливен, от четата на Таню Войвода. Заместник кмет станал той и поддържал строителството на обществени сгради, както и на християнския храм. От неговата къща, в която днес се съхранява музейната сбирка на града, както и от част на колекция фотографии, добихме представа как е изглеждало селището преди около век и половина. Та от тогава започва историята на църквата Свети Свети Кирил и Методий в Кубрат. Момците на града, на село Балбунар, няколко години подред са коледували да събират дарения. И всяка година, събирайки даренията, записвали ги в книга, кой какво е дал. Създават инициативен комитет, пишат до Ростовски червенски митрополит Василий, който дава благословение. И отначало общината отпуска малък парцел, но той е бил извън, почти извън чертите на населеното място. И това не харесало на заможните и будни кубратчани и закупили точно това място, на което е построен храма, около 4280 квадратни метра. И когато разбрали, че сменили мястото, епархийският съвет отправил забележка към църковното настоятелство, защо са сменили, като са им подарили. И те тогава в писмо със свещеника обясняват, че освен храм, искат да имат читалище, искат да имат училище, не само храм. Църковното настоятелство и инициативният комитет продължават да събират средства. Сградата е окончателно построена през април 1900 година, но по това време не е обзаведена и осветена. С благословията на Доростолски и Червенски митрополит Василий е положен осветен антиминс и това дава възможност да се разреши служението в храма. През 1901 опълченецът и поборник Пенчо Молдованов подарява изкусно разбован трон с иконата на Исус, а Григор Георгиев от село Клисура, Берковска околия – подвижна икона на светите Кирил и Методий. В днешния си вид иконостасът е от 1939-та. От тогава са и първите стенописи, попълнени и коригирани през 1960 година. В периода 1935-1937 година, по решение на църковното настоятелство, в дворът на храма е построен църковен салон върху площ от 102 квадратни метра, кръщелня, дюкян, както и стая за църковния слуга. Салонът, освен за беседи, е служил за класно училище до 1940. Съборен е заедно с другите постройки и територията е отнета от имотния регистър на църквата по новия градоустройствен план. Църковното настоятелство е обезщетено с един апартамент в града. На всеки един стенопис има написано името на кой го е дарил. Помня, че стенописа иконата на Свети Цар Борис Покръстителя
е дарен от военното подразделение, което е било командировано тук след 18-та година до 40-та година, Кубрат е бил граничен град. И освен това, едни от песците са били войничата и офицера, който ги е водил всяка неделя на богослужение. Отделно е имало и образовани певци, които са извършвали, нали, богослуженията със свещеника в сутрешни вечерни служби. Всички стенописи в храма на времето са били извършени с постни бои, не с органични. И поради тази причина са леко затъмнени. На времето може би са имали малко по-различен вид, но както виждаме сега имат нужда от пълна реставрация. Промяна няма да бъде направена на самите стенописи, но ще бъдат реставрирани, ако успеем да съберем тия необходими средства, които трябва. И се надявам, нали, с помощта на населението и на доброжелатели и това да се случи. През 1950 година Кубратската църква получава дар отдалеч от Съединените американски щати, Санта Моника, Калифорния. Християни, вероятно свързани с града, изпратили икона на светите Кирил и Методий, изработена върху керамична основа. Църковното настоятелство платило граничното мито като за всяка стока и днес иконата посреща миряните от входа към храма. По новият проект е заложено и вътрешен, и външен ремонт. Направена е каменна настилка към сегашния момент. Ремонтът е започнат ноември месец, миналата година. Започнали са да възстановяват и каменната ограда на самият храм с металните пана. В проект е заложено също така и подмяна на дървената дограма, която също има, нали, нужда да се поднови. Заложихме също така и обновяване на иконостаса в смисъл, че той е нападнат от дървоядина и доста години вече този процес продължава. Два пъти е консервиран и обработен с химически препарати. Даде така известен резултат, но самият процес още не е спрян. Храмът е деклариран като архитектурно-художествен паметник от местно значение, но още по-голямо е значението му за духовния живот на кубратчани, особено на потомците на онези българи, пуснали нови корени някога в Балбунар и закърмени с вярата в Бог и в християнските ценности. Те не оставят времето да заличи пътеките към вярата. Происход съм кубратчин. И съм порасъл в този храм. И го чувствам към свой роден дом. Моя живот се стече при много различни обстоятелства. В един момент мислех, че това не е моя път. Хванах по друг път, обаче усетих, че продължава да ме влече именно вярата, душата и нейното спасение.
труден е живота, особено когато нямаш вяра. Защото чувстваш живота си безмислен. Леля на моята баба, когато отидехме на гости, тя много се радваше на децата. На нас, на мене, на брат ми. И винаги намираше начин да ни поговори за свещеното писание, да ни поговори за Бога, да ни поучи. Отпечатък ми даде един спомен. Отивам при нея ученик в техникума в Разград. Седнаме да се поразговорим и тя сложи в ръцете ми книгата Псалтир за частна молитвена употреба. Това са молитвите. Душевните излияния на свети пророк и цар Давид и много други незнайни благочестиви мъже, подредени в молитвено правило, така наречените катизма, както казва в църквата терминологията. Може би у мене е видяла това, което и аз не съм осъзнавал. Но благодарение на този псалтир се научих да се моля. Научих се да обръщам взора си към Господ Исус Христос, към Майката Божия и да беседвам с тях посредством молитвите си. За някой ще им се стори странно, но винаги след прочет на дори на един псалом се появяваше в душата ми утеха. Докато стигна до свещения сан, минах през всичките стъпалца на църковното служение. Като започнеш от обикновено е свещоносец, който продължава свещеника, минах през златната школа на църковното пеене, за да достигна до свещения сан. И това с години. Не един ден, не два, не три, не пет дена, а няколко пъти по 365 дена. И трябва да имаш търпение, за да го постигнеш. Пак и пак и мирам Господа, помолим се. Защити, спаси, помилуй и съхрани нас, Боже, Твою благодатию. Премъдрост. По дару Христа Твоего, с ним ще благословен си со пресветим благим жотворящим Твоим духом, нини Христа. Много книги съм изчел и много духовни поуки съм научил, но трябва да го усетиш със сърцето си. Защото книгата, една, пет, 10, 20, цяла библиотека да прочетеш, ще бъде само като събиране на информация, но когато го преживееш, това, което четеш, и го преосмислиш, тогава виждаш смисъла. Намираш себе си. И тръгваш да се бориш с себе си. Първото нещо е да пребориш своето аз. Да пребориш своята гордост. Е много трудно. Да пребориш съмненията също е трудно. Както каза Господ Исус Христос, една е вярата, един е Бог, едно е кръщението. Казвам го не случайно. При мен са идвали, например, християни, които са били православни, кръстени са в православна църква и след време те се отклоняват от своят избор и приемат протестантство или католицизъм, но по-скоро аз говоря за протестантите. И настояват по своят избор
да направят второ кръщение, т.е. водно кръщение, както се изисква от тях, от евангелистите, например, и така нататък. Но ние изрично обясняваме, че нямат право да приемат, нали, второ кръщение. Защото, приемайки друга вяра, ние извършваме отричане от нашата вяра. Още повече, че когато ти се кръщаваш в самият храм, изрично се казва: съчетаваш ли се с Господ Исус Христос? И той отговаря: съчетавам се. Съчета ли се с Господа? И това е трикратно. И това е като свещен съюз. Отричането от вярата е тежък грях по принцип, защото и свещеникът не е упълномощен да го, нали, да го извини. В църквата по време на изповед има много грехове, които свещеникът преценява, че може да прости, за да даде втора възможност на човек, нали, да се промени, за да извърши своята вътрешна промяна. И отричането може да го прости Бог. Господи, помолим се. Ние, свещениците, сме призовани да помогнем на страдащия брат. Стоян Златус казва: ако си тръгнал да търсиш в църквата си праведници, сбъркал си. Защото църквата е място, където се спасяват грешниците. Църквата е място, където трябва да отидеш в Божия храм и да потърсиш славата Божия, да седнеш и да огледаш живота си, както се казва, елемент по елемент. И да видиш, ако някъде си сбъркал, да се осъзнаеш и да потириш прошка. И затова е поставен свещеникът в храма. Не в кместото, не някъде другаде, в храма. Там, къде се спасяват грешниците. Стоян Златус казва: никой не може да разбере грешника така, както ще го разбере грешният човек, свещеникът. И зато и той е призван да помага. И той трябва да усети това призвание, че Божия храм е мястото, където трябва да се спасяват грешниците. Бог знае, че ние сме грешни, но иска от нас да се осъзнаем. И той е готов да ни прости. На кръста той е бил разнат с двама разбойници. Единият го хулил, а другия се смирил. Той укорил, но изповядал своя грех. Казал на другаря си, който от лявата страна: а ти от Бога ли си не боиш, когато си осъден сам на същото? Този между нас е разпънат, защото е оклеветен и е невинен, а ние заслужаваме нашето наказание, защото ние сме убивали. Ние сме развратители, ние сме убивали. И обръщайки се към Бог, към Исуса Христа, казал: спомни се за мене, Господи, когато дойдеш в царството си. И Христос на кръста в последната минута, преди да издъхне, и той, и разбойникът, казал: истина ти казвам, не ще бъдеш в рая. Вижте колко дълго търпи Господ нашите беззакония и грехове. Толкова дълго, че ние не можем да го поберем с нашата мисъл. Остави нам долги наши, яко же милостив грех должником нашим. Не веди нас на изкушение, но избави ни от лукавого. Ето сега пристъпвам към Святото Божествено
и свето причастие, Господи, да не ми избори, защото Ти изгаряш ли недостойните, но ми причасти неосъдно, като разбойника на кръста Ти изповядвам, защото няма да издам целувката на Юда. Спомни си, Господи, за мен, когато дойде Царство Си небесно, нека Твоя причастие да не бъде за осъждане или за съд, а за спасение, за живот вечен. Преподава се драгоценните жълтворящи тайни, драгоценното тяло на Господа Иса Христа нашего и жълтворяща кръв на Божият раб Любомир. За спасение, за живот вечен, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Ето това са закоса за остатък, ще не е за казаното в Евангелието на пръв поглед е много лесно. Но започваш ли да го живееш, усещаш, че нещо ти пречи, нещо ти спъва. Не можеш да простиш дори и най-малката обида, пък ама ли нещо друго. И щом не можеш да простиш, ти не можеш да се доближиш до Бога. Той е простил, той на кръста е казал, простим, отче, те не знаят какво правят. Той е простил на този, който е посегнал на неговия живот. Простил и е измолил за прошка. И когато на тайната вечера е подал хляба, казал, това е моето тяло, което за вас се преломява, за опрощаване на греховете. Защото ако не простиш, няма да ти бъде простено. Ако постиш телесно, нищо особено не правиш. Езичниците също постят. Постът за човека трябва да бъде, как да кажа, военна битка. Защото ти се изправяш срещу себе си, срещу греховете, срещу силите на злото, които не са видими, но са осезаеми. Ти трябва да щупиш своето аз, своята гордост и да поискаш прошка, да се смириш, т.е. да се смириш. Когато се смириш, ти получаваш най-важното нещо. Старта да се извисиш и да се извисиш до съвършения Бог. Да се докоснеш до Него, без да се изгориш, както казва в една молитва за Светото причастие. Самия благодатен огън е образ на това нещо. Че ние се докосваме до Него, но не изгаряме. Едно от най-важните неща в Евангелието. Да обичаш ближния си като себе си. Щом обичаш ближния си като себе си, ти обичаш и Бог. Защото самия Бог е любов и ти си творение от любов. Святих помил